Давай, айде, сега е нашия момент. Аз как ти за какви пушилки става въпрос? Гледай там, снимай отзад. Гледаш? Ако дойде Ченге, примерно, нищо направо му каже, ето качи се от това BMW, виж, то не мога да върти гуми, аз си пускам това стабилити контрол. И гледаш колкото се оказва имал BMW и викам, я да ми натиснем това, какво ще стане. Да, аз така, виж, всичко мина по план. Мина по план. Вече го знаем това место.